Задоволство. Бедна вдовица и нейния син обитавали малка стая на покрива на една къща. Живели скромно и трудно, но въпреки това в семейството им царяло мир и разбирателство. Майката обаче се притеснявала от пороите през дъждовния сезон, тъй като на прозореца нямало стъкло. През последните 4 години, откакто се родил момчето, в града падали само слаби дъждове. Но един ден небето се покрило с черни облаци и през нощта на целия град се изсипал порой. Всички хора се скрили в домовете си от дъжда. Само вдовицата и синът ѝ нямало как да се скрият, защото дъждът влязъл в къщата й. Момчето погледнало майка си объркано, защото подобно нещо му се случва за първи път. Прегърнало я, докато дрехите и тялото й се измокрили толкова, че нямало как вече да го предпази. Тогава майката се втурнала към вратата, измъкнала я от пантите я и я облегнала на една от стените, така че да образува заслон. После взела детето на ръце и се скрила от дъжда зад вратата. Детето погледнало майка си щастливо и с невинна, наивна усмивка и я попитало: какво ли правят бедните хора, които си нямат врата, за да ги пази от дъжда? В този момент детето се чувствало богато. Думи за размисъл. Удовлетворението от живота е избор на щастие и хармония на ума, предпазване от болести, огорчения и злоба. Аз избирам дали съм богат с това, което имам, или съм беден с това, което ми липсва. Вълшебен ден, чудодейци!